За какво да се изкажа неподготвен? Имах един приятел от казармата със странното за момче име Жасмин. Умрял е преди 2 години от някаква страшна болест. Аз в този период му пуснах 2 съобщения на Facebook Messenger. Жив ли си, Жижи? И явно, за да не ме притеснява, не ми е отговорил не. Та аз си зададох следните въпроси. Месенджера и AI ще достигнат ли до отвъдното? А ако няма въобще отвъдно, тогава няма ли да бъде страшно? Още един въпрос. Къде трябва да се запише нашата информация, за да стигне до отвъдното? И все такива важни неща. По този случай една ракийка, вечна му памет на Жижи. Няма кой, аз ще се залея по кръка много ясно.